Защото българи може да е националност, ама добрите, благите, чистите хора, това не е националност, това е, може би, мисия, не знам. Но тези хора все повече от нас трябва да са активни, да работят за цялото. И това, и семинара в Търново, който също се казва Духът на България, а също и събора на здравето, който Гластен казваше Магари, не случайно в Родопите, най-българската планина, защото там пак ще бъде събор на здравето 2, Духът на България. Въобще, така това, което сега тук знам, че в Бургас беше много активен с тия протести, десетки хиляди хора имаше по улиците. Нямаше ли толкова? 2, 3, 4. Варна ли бяха, да. Да, но българите се събудиха, сякаш, но работата, може би, на хората на духа е да все повече да стигат повече хора до осъзнаването, че промяната в крайна сметка е всеки един от нас. Нали? Не може ние да сме затворени, сега Георги ще говори за черупковото сънай, да сме затворени в собствената си черупчица и да очакваме някой друг отвън да ни оправи, след като ние отвътре не работим. Така че българското, България си е тема, която тепърва много хора ще работят за това, хората на духа. И разбира се, ние така с тия инициативи някъде даваме, как се казва, залпа, когато се стартира и започва надбягването. Надявам се наистина да е така. Надявам се в политиката да влизат все повече хора, които общественици, хора-общественици, не политици, хора като нас, които от сърце и душа да работят за доброто. Но пък от всеки един от нас зависи да дадем доверие до някъде, разбираш, защото ние сме много критични, много така, се търсим негативното в другия човек, особено пък в политиците. И по този начин, дори да се появи човек, който искрено иска да помогне, всъщност ние, когато сме настроени по този начин критично, ние не му помагаме. Нали? Ние, той човек в един момент дори ще стане така, че той ще... Това, в което го обвиняваме, тези качества, той ще ги придобие. Така че и от нас зависи, то е един двустранен процес. Така че Духът на България е нещото, което тая година, по което тая година ще работим и започваме много отрано на Дуранкулак, на най-северно разположения България нос сега на 24-ти, заради това и беседата точно взе на първа пролет, което е прекрасно просто, защото тези 2 или 3 дни така доста хора пишат за тях. Енергията е силна и не случайно, ето пак сме в Бургас, утре ще играем паневритмия, надяваме се и така. Дуранкулак, там е открито, където ще отидем най-старото от света находище, такова светилище, което е открито. По-силно, чувате ли? Понеже Георги така даде задача да го направи, ние съответно слушкаме, ще го правим. Защото ако не слушкаме, и в Европа е също най-старото, забравих, за съжаление, точно сега как е формулирано. От там вече слизаме по носовете надолу, който иска се присъедини с колик, който иска има автобуси. И после тук в Странджа ще обикли някои неща, макар че вие повечето съответно сте тук от Бургас и си знаете Странджа, но от София и от Нова Гора. Преоткрихме Странджа, така да се каже за тях. Не знам дали е за добро. Благодаря на Георги Силовима, че се отзвава така тук от Бургас. Абе стига съм говорил, да дам думата на Георги. Да. Приятели, това е, вие сте тук по-близо до морето и наша ни е трудно всяка неделя да бъдем тук. Просто няма как да стане това. Но ще бъде прекрасно повече хора от тук и от Варна, след това ще бъдем във Варна, ще имаме там беседите, да прегърнат тая идея. Черно море не е случайно, това е една граница, която е не само физическа и
тези фокуси на светлината, които ще се правят на тези точки. Ние ще кажем и молитвата на България и формулата на обичата накрая може да ги кажем, който иска. Ще е чудесно да се включва в това. Една неделя, която отделяме, може с кола, може и ясен, както го прави организирано с автобус. Събираме се на това място, казваме няколко молитви и общо взето това е идеята. Това сега ще бъде първата такава на 24-та на Долян Кулак. И така, няма ще си позволя по някое време пак да взема думата, а сега наистина нека да продължим. Елате се не тук, ако искате и на амфитеатъра, а не да пите тварички, защото все пак човек, като е седнал, губи по-малко енергия. И ще ви кажа отношение. Два часа седнал се губи енергия за 15 минути пак. Това е между другото, като цифра. Аз не обичам тези цифри, ама сега ще кажа, дойде на ума, защото е това е кърт. Значи за 2 часа седнал губиш толкова енергия, когато седиш 15 минути. Ами, приятели, да благодарим на Всевишния, че ни събра отново тук, което е прекрасно, хубаво и великолепно. Благодаря и на вас, че отчетохте светлите сили и небето, като дойдохте и се събрахте. Защото сам Спасителя казва, като двама или трима са събрали в мое име, там са и аз. А ние тук сме много повече. Следователно, тук са много светли, висши същества, които разбира се все още са невидими за нас, но са събрани тук и е пълно с такива висши небесни служители на светлината. А ние сме служители на светлината и апостоли в такива човешки тела. Вече имах и веднъж говорих по тая тема. Темата е черупковото съзнание. Много хубаво име, което ми го казаха, честно казано отговаря. Аз не можех да се сетя. Обаче като ми казаха, нали, като ми подадат пръст, викам я, чакай, аз ще нарисувам цялото тяло. Това е. Един художник казва, само му казва, знаеш, трябва да нарисуваш човек и той почва да рисува човек. Нали, му казват дърво, дърво. Му казват къща, къща. Защото той си е художник. Същото и със слово. Значи казват ми заглавието черупковото съзнание и ме остават да мисля. Пълна свобода. Това не значи, че имаме свободна воля, имаме свободен ум, както съм го казал. Така. Какво значи черупково съзнание и защо точно аз живя сега е даден? Това е изключително важно и аз после след като 3 дена мисля със земното си съзнание, на 4-тия ден включвам ангелското, на 5-тия ден божественото и чак на 6-тия ден се сети. Това наистина е така. Защото съм видял аз, че докато си в черупката, дали си орех или жълъм или лещник, нищо не може да стане. Черупката, както и в яйцето си, ако си в черупката и тя не се пропука, значи, а това идва от вътрешното желание на ядрото, което е вложен в живота, за да приеме светлината, топлината и влагата и да покълне едно малко кълче, което след години ще израсне в един огромен дъб. 5 човека не могат да го обхванат. На 1500, 2000, 2500 години или 3000 и короната му е в небесата. От какво става? Точно от толкова голямо жълътче, което обаче е пукнато и е пробило. Веднъж един приятел, минаваме с една изоставена махала, гладни орехи имаше. Той ви казва, тук е влезен, той е разграден двор, той няма жива душа, махалата. Както има много села напуснати. И под един орех започваме да събираме орехи. Да изчупим и да ги хапнем и да си продължим пътя. От едно село до друго минава. Какво ми направи впечатление? Отдолу беше зърното с орехи и никой. Примерно после катериците ще ги вземат, не знам какво. Но
Ние сега се бирахме отгоре, но оне, който беше попаднал по-дълбоко в почвата, беше се овлажнил вече, имаше доста такива, но на 20-тия се родиха, един беше се пукнал и беше показал едно бледо, лилаво, червеникаво кълмче, което беше около 5-6 мм. Отгоре, от върха. И той вика, ми дай се береме няколко такива, те вече са покълнали, другите, я покълна тя не. И да ги засадим из планината и без това пътувахме направо. Викам, добре, това е хубава и добра идея. Когато пиленцето трябва да си излюпи от яйцето, след на 21-я ден, както мъти една майка квачка кокошката, когато му дойде време, то започва леко да чука с чопчета. Ако е пиленце лидер, определено много буйно петлеше става и така нататък, той има тая мощ, като чукне, само да си пробие черупката, после атмосферен въздух, чупя и си измъква само. Но ако няма тая мощ и сила, майка му като чуе, че почупва отвътре, вика, чука детенцето. И аз да му помогна. И създавя клюн. Чупва яйцето, то се пука и му помага да излезе. Но има яйца, които никога няма да си измътят, защото и баба ми, като слагаше 9 или 11 или 7, тя не четно число яйца, винаги имаше едно-две, което не се чисти, просто не се излюпва. Дали си изтинали или нещо им беше стало. Значи, мисълта ми обаче, когато тръгваш да излизаш, трябва да разчупиш черупката, за да се покриеш с пера и ако си летящо птиченце, да излетиш. Това е. Не счупиш ли черупката, няма излизане, няма развитие, оставаш си вътре за вечни времена. Жълътче, орехче и нищо не може да ти използва. Разбира се, не говоря за тях, които ще бъдат храна оставят. Важното е, че ние в това черупково съзнание не можем да останем, защото черупковото съзнание не се развиваш. Ти оставаш вътре. Значи мислите ти са остарели, чувствата са ти остарели, думите са ти остарели и делата са ти остарели. Край. Новото иска ново нещо. Иска нов подход и иска дори да рискуваш нещо. И да го направиш смело, а не да се придържаш към остарелите форми и методи. На други беседи съм казвал, че именно това ми е и на мене мислят и на такива като мен, да пукнем саксията, защото вече после да сте много голямо там, дали е цвет или дърво, за да може да избият корените или пък да го пренесеме в полето. Това е също. Духът не може да го затвориш в кълъп, в рамка, в шише. Няма начин. А ние всички сме пълни с дух. Ще ви кажа един прост пример, за да ви кажа, че духът, съзнанието командва материята, а не обратно. Аз искам да съм капитан и да командвам своя живот и да вървя по пътя на светлината. Следователно трябва да бъда с духа, който води и прави всички неща, макар че ние не го виждаме. А ние си мислиме, че материята командва. Ние си мислиме, че парите командват, че богатствата командват. Няма такива работи. В цялата вселена, включително и на Земята, винаги е командвал и всякога духът, но оставял много работи да се случват, за да си научим урок. Вижте колко е просто. Аз съм милиардер. Имам 300 кораба по 300 000 тона водоизместимост и съм ги пускал по целия световен океан. Свирукам си, частен самолет, частна яхта, пари на корем. Та, милиардер съм, мисля, имам 50 000 работника, още толкова служители и не знам какво си. Мисли е работа. Това е добре. Добре, когато аз работя и когато работя, ако Господ ми е дал, това богатство ми го е дал, защото аз знам и съм направил равенството между духа и материята. Ако не съм направил това равенство, всичко, което ми дава и аз забогатявам до една степен, след това ще ми го вземе
И в един прекрасен ден, или една прекрасна година, или две, или пет, всички кораби ще се превърнат в старо желязо, всички банкови сметки и банки ще изгорят, нищо няма да остана и аз ще остана с дехите на гърба. Само защото съм предпочел материята, което е нещо временно, пред духа. Идва при мен един приятел. Защо правя това в ден? Ще ви кажа. Така, от някогашните години, който си е останал с това черупково съзнание и става мисъл, и казва, ти знаеш, че имам 20 декара земя в Само. Викам, да. Ти чул ли си за Самковския компир? Да, чул съм. Това са картофи, там има най-много. Ами вика, слушай, искаш ли да ми станеш съдружник, ортак, тая година и да призведеме много. Продължавам да го слушам. Ето какво говори неговото съзнание. Вика, от тия 20 декара, по 5 тона от декар, ще изкараме 100 тона, това са тирове, ще ги пойдем. 100 хиляди лева, дали сме 10 хиляди лева разходи, 90 хиляди лева, идват след няколко месеца и вика му ура. Бе. Така. Да, защото старото мислене, което е в черупката, е това и той не може да се развива и няма да върви. Докато има трето измерение, ще живее. Щом приключи третото измерение, той няма да може да направи една стъпка в новото небе и новата земя, която вече е тук. И в която ние живеем. Реално. Ако сте забелязали, има толкова много, вече се отделя зърното от плявата и то си личи. Много духовни и хора с посредствено елементарно съзнание. И аз му казвам така, виж какво. Ако правилно ме беше поканил, щях да се съглася. Защото той знае, че където съм там, там има тръкът Божите блага и благоденствия. Две мнения няма. Само дори да влезе в. Което е самата истина и изглежда хвалетелно, но е така. Човека му тръгва бизнеса, след като му благословява, това е магазин. Каквото и ще да е, нас не благославя. Защо? Защото не аз благославя, а светлата сила отгоре, чисто и просто чрез мен. Следовато аз не мога да я подвеждам и да отида при един користолюбив човек, нали, който не е щедър, който не е благороден, не прави благотворителност, нищо и да благославя нещо, което той ще го използва абсолютно само с егоистични цели. Както той е мой познат, който наистина ми е по-близък даже от познат. И му казах така, виж, ако беше дошъл при мен и беше казал така, имам 20 декара и Божията воля, засяваме ги, няма да ги пръскаме, няма да ги туриме и ще чистим хубавия колорадски бръмба на ръчичка. Всяка сутрин. Аз викам там, 2 месеца щях да бъда заедно с тебе и всяка сутрин щяхме да го чистим. Щеше да излезе прекрасна екопродукция, защото местата бяха поля, чисто и просто. Нищо не беше сято преди това. Тая екопродукция колко дойде? Вместо 100 тона ще даде 50. И от тия 50 тона той ще да каже така. Ами и без това ние не сме дали кой знае колко пари, препарати, това, нищо. Дали сме един труд. Да благодарим на Господа. Тогава половината от това го даваме къде? Детски домове. Детски ясли. Има приюти и, разбира се, общежития за стари хора. Както на дядо поп Иван от Нови Хан, там занасяме половин или един тон картофи и ги предаваме. Напълно, безвъзмездно и с любов. Следователно, от 50 тона 25 ги раздаваме, остават 25 тона. И те са за мен. Те не са за мен. Защото викам, ако ме беше попитал и казал какво искаш, аз щях да ти кажа. Трите норми, човешката, ангелската и божествената е следва. Когато искам аз, от човешка гледна точка щях да му кажа, искам 1000 лева. От ангелска гледна точка искам 100 лева. И от божествена искам 10 лева да си пия 10 пъти кафето. Това е. Толкова. Ако имам ангелско съзнание, щях да кажа, 100 лева да си почерпа приятелите. Но ако имат, щях да вземи 1000 лева и пак щях
да ги раздам. Следователно, тая тирада ви я казвам, за да може да измъкнем дефиницията на новото време. А тя е много проста. Никакъв егоизъм и никаква меркантилност, т.е. користолюбие. Започваме да работиме последния прост начин. Когато вършим една работа и един бизнес, никога не слагаме най-напред колко ще спечелим. Свърши. Колко ще спечелим? До 2012 година беше. Който иска да е духовен човек, да върви напред и да е жив и да е безсмъртен, не прави сметка, а прави какво може да даде и то чисто и хубаво на другите. А колко дойде печалба, Бог знае. Той винаги дава достатъчно и малко отгоре. И когато дори съвсем закъсаш, той ще ти даде всичко необходимо да го имаш. Ама откъде ще дойде, няма никакво значение. Не знам в коя книга беше. Аз читам някой лет така, отварям. Дали беше разговори с Бога, не си спомням, пък и не ме интересува. Но този човек в някакво далечно самотно ранчо живее с жена си, парите приключват до край, вече не могат да живеят така, в този ашрам и ранчо. И жена му почва да се тюхка и казва, махам се, прибирам се в града и тебе те каня и така нататък и му пили цяла нощ на главата. На другата сутрин в ранни зори, още слънцето не е изгяло, 4 или 5 часа, се чука на вратата много силно. И той излиза и вижда един негов познат съученик от ученическите години, него е виждал 30 години, който идва и казва, вика, виж какво, нося ти тук 20-30 хиляди долара, не знам защо, обаче ние сме приятели с ученици от много отдавна и тия пари трябва да ти ги дам. Това е чудо на абсолютно истински случай. Ако някой е прочел същия по същата тази книга, това ми е останало в главата, защото имам още един друг приятел, който печели добре. Няма да казвам имена и нищо няма да казвам. Само, че на него има връзка с тебето му, казвам така, Силвине. Абсолютен свидетел на това. Слагаш в един пик 2000 лева и ги занасяш на улица Искър 67, човека се казва Емил. Звъниш. Това му казват отгоре. Той нито познава човека, нито знае мястото, къщата, блок ли е, какво е. Вика, слагам ги, взимам ги отгоре, пише Емил. Отивам, звъня. Викам Емил. Викам, Господ ти плаща тези финансови средства. Той вика, благодаря, поглеждаме се по очите, защото и единият светия и друго, т.е. аватари, и се разбират. Той ни пита защо, за какво няма такива работа. Вика, на месец ходя на 10 места, защото той изкарва доста пари, по 1000 лева, по 500 лева, по 2000 лева в плик. Издавам тайна, но понеже не казвам подробности, това е абсолютната истина. Той не знае. Не знам ли като месец къде ще ме пари. Казват ми, върви на един адрес, кой си адрес? Някъде, някакъв далечен квартал, село, няма значение. Качвам се на колата, отивам, звъня, Иван, да. Господ ти плаща. Не, това ни е казано. Господ ти изплаща тези средства. Той не бъде нищо. Той прибира плика, благодари ми, поглеждаме се в очите, аз се заминам. Точно половин минута. Няма една минута. Това не са приказки от 1001 нощ, нищо, че ми викат, че е Херезада. Панталон, но това е самата истина, която ми говори. Значи новото е тук. И ние, ако не се приспособим и приготвим към него, планетата ще ни изхвърли. Центробежната сила и пътуване. А аз искам всички да останем тук. Искам да работим за тази светлина. Искам да работим за това земно кълбо. И най-големото успокоение, което ми е казано напоследък, е това. Понеже аз се притеснявам като вас. И аз мисля, че от нас кой знае колко зависи. Зависи много и все пак зависи от оне, който е отгоре. А то става така. Отгоре ми казвам така. Сега започваме с промяна. Откъде се започва промяна? От духа.
Започваме промяна на духовниците. Повече няма да са чиновници. Който е невярващ духовник, просто ще изпадне от надпреварата. Вижте, лично за мен, аз приветствам избирането на българския патриарх, защото знам, че той за този преходен период е абсолютно точното лице, избрано от Бога. Не от хора. Бог го постави. Виждате ли как изведнъж стана уж, така случайно, гледаме ние, понеже слушаме новините и така нататък. Един папа си заминава, как път? Папа не се е отказал колко години там, казаха. Мислям да цитирам. А, изведнъж папа да се откаже от власт. Вие знаете, че поговорката, която се казва на всички времена и на всички езици, и за всички власт имащи, включително и за духовните власт имащи, власт не се дава, тя се взема. Да, но ето, доброволно, както българският цар Борис, разбира се, той отстъпил трона и короната на сина си, папата се отказва и се отказва с добро чувство, с усмивка, става и заминава. Така. Идва точния папа, който ще направи реформа. Църквата не е правена реформа 30 години след като се отива Исус Христос, това ви показвам пак вярно, дори неговите собствени апостоли, начало с Петър, говори истината и заяви, това имам правото, докато Павел малко е по-държал посоката, но и той не можеш да не сбъркаш на земята, Петър започнал да изкривява линията. Да изкривява линията. Влака го изместват 100 години след отиването, след Исус като си земя. А 300 години след него влака вече не пътува по линията, той пътува през полето с железните колела. Е, как ще се движи? Питам аз. Движи се, да, нали, влак, тегли позад вагоните. Ама по какво? По пръста. И ако по релсите вдига 120 км в час, за една машина говори за влака, тук върви с 1 км в час или с 1 км за 24 часа. Кронона е оставен хиляди години. Разбира се, аз съм го приял. Така, защото небето се е съгласило. За това съзнание той е канон. Но новото съзнание, което ще счупи черупката, иска светкавични промени. Разбирате ли? Вие го изпитвате на гърба си. Ще ви кажа толкова прост пример. Снощи с Силвина пристигаме от нас. Това е един пример. Е така, защото Бог знае за какво става въпрос. Ние не знаем. Но Той ни води и ние трябва да го слушаме. Всеки един малък сигнал и малки индикации. Така. Извинявай. И тя кала колата вече, последните километри след петолъчката. И вече тъмно. Стигаме и гледаме, няма никъде място. Бордюра е толкова високо, обаче тъмното не се вижда добре. Между две коли, там където сме. Пас и отдолу нещо чукна. Качи предните коле, пуф, удари. Нещо на желязо. О, тя вика нещо, дали стана, дали не стана. Викам, ще видим от сега. Вече е тъмно и е късно. Така. От тази гледна точка всеки един ще каже, бе, не е приятно това и не е добре. Аз ще кажа още примери, за да знаете как да си пречупиме съзнанието на космическо, а не на Земно. Същото е много трудно, е изключително трудно. Лично на мен ми траха 5 години и то в планина. Докато ми пречупат съзнанието и докато ме направят така малко по като пластелинче. Значи, на другата сутрин ставам, отивам, изправяме колата и аз викам, я чакай да я преместя, защото се освободи много място. Преместваме я и чувам един свистящ звук, нещо става. Ама дали, ремак, дали, о, нещо сме повредили. Обаждаме си както и да е на един сервиз, понеже пищи колата, не може, а имаме опит. Къса се един ремак, къса се втория, пръст, клапаните и основен ремонт от нищо. Така, понеже знаем това, веднага взимаме мерки. Но и Господ знае това. Отиваме на сервиза, дигат колата и качват. А, тук колата, която е отдолу, е натиснала от вътрешната страна на ремъка,
И Немака затова е свистял, защото след като тръгнахме от 10 минути, спя свистенето. Но като отидахме там, вече откак караме колата известно време, тя не иска да включва на скорост и сенителя отделя много ниско долу. И когато ме попита тя, аз всеки един шофьор, който има дълга практика, казва така, знаете какво е. Приключи лек курс. Сенителя тя се смени. Това вече съвсем долу и скоростите изключително трудно се включват. Особено по-низките, втора, трета. Всеки един го знае. И аз викам, бе, то сенител е колата на 60 000 км. Карам друга кола на 280 000 км, не е мръднал съединител и на един Мерцедес на 600 000 км и не му е сменен съединител. Но там е 60 000. О! И тя е наистина на толкова. И викам, бе, трябва да се сменя съединител. Отиваме в сервиз. Сервиз е едни свестни, слънчеви момчета от новото поколение и от новото време. Ако беше някой в автосервиза майстор със старо съзнание, щеше да ни разкаже и да. Но отиваме, влизаме, те поглеждат отдолу и казва истина, а това е свидело, нищо, това те абсолютно знал. Така ли? Ме викам, сещаме се за съединителя, я вика, маслото на скоростната ти е проверя. Момчето отива отпред, дига капака и вика, ей, някой ви е развил жилото за съединителя. Той вика, не може да се саморазвие. Навива го, ако беше истински майстор в кавички от уния, хубавите майстори, ето си пият и чакат. Много преди ще да каже, а вижте, то синител трябва да се смени, нов синител, дайте 120 лева, поставете колата за някакъв час и всичко ще даде точно. А щеше да направи само за една минута реглаш и щеше да приведе след 4 часа да от ние нивниците отиваме, защото и аз повярвам в това. И щеше да прибере. Но това е честното новото съзнание. Казва ти истина. И точно. И почти не взе пари. Аз мисля, че доста много пари ще взем. Той иска някакъв полез. Петра, с цялата тази работа. Ще ти газ, валя, отнемо време и така нататък. Прави да глажа. И не знам какви. Но това е самата истина. Но искам нещо друго да кажа. Когато колата и стана нещо, извинявай си още веднъж, тя ли казва, абе точно днеска ли, когато имаме беседа, как сте? А, не иска да приеме философски, както един младец приема нещата, защото знае, че всичко е от Бога. Абсолютно, няма нещо, което да не е от Бога. Независимо какво е. И пак ви казвам, разберете. Каквото и ще да стане, го приемайте спокойно и внимателно и не толкова емоционално. Тя ли казва, точно днеска. А то защо е станало? Защото Бог познава човешката психика. И ако не беше чутнато това, ако ние не бяхме се притеснили, нямаше да отидем да си оправим съединителя. Той работи и по този начин. Това е божествения начин. Накарва ни на сила да отидем да ни направи добро. Това е великата светла сила. Разбирате? Значи иначе ние кой знае кога и къде по сервизите и на кой щяхме да попаднем, а това щеше наистина все по-трудно и по-трудно щеше да стане. А е толкова простичко и аз пак казвам за една минута. Вижте какви са прости елементарни нещата. Но нещата са такива, защото трябва да ни се посочва. Това е в този случай, първия случай, когато ни се спука гумата, понеже аз ги приемам много философски, много спокойно. Да, мислеше. Значи формулата заради това, започвам да цитирам учител Бени Садомон. Той казва така. Когато ни се спука гумата, стана една голяма катастрофа на магистралата, ние карахме точно за. А те ни спестиха това, след като ни спукаха гумата. Нали? Малкото зло гледаш. Ма гумата е нищо, ще я смениш. А иначе, ако беше станало нещо повече. Но това, значи, учителя казва така. Когато приемеш малкото зло, приемеш го с отворено сърце, ако може и ако си съвършен и светиш, го приемеш с благодарност. Благодаря ти, Господи. Как си навехнеш? Удалиш се някъде. Страдание имаш. 5 дена лежиш. Грип, тежък. 42 градуса, боли те главата. Благодаря ти, Господи. Ако можеш, голямото страдание не идва. Но ако започнеш да негодуваш, аз тук пак веднъж казах за Иван Иванов, който казва на приятелите си, о, колко добре бях сега на счупена ръка, нали? След като Господ ти казвам, това момче много негодуваш, изпочупете го цели. Значи, голямото зло не идва. Бог просто ти прави забележка, че с едни малки такива негативни неща. И заради това иска чисто и просто да ни научи
да приемаме всичко, което е, да го приемаме като мъдреците. Равно, спокойно, не емоционално, не да викаш, не да ругаш, не да се тръскаш, не да се ядосваш, каквото и да стане. Наистина, скоро почина един от племенците ми, на 47 години назадно, и ми беше тъж. Но го приех, защото аз не мога да изляза против Божията воля. Чисто и просто го приех. 24 часа не ми беше комфортно, казвам си истината. Но викам, това е Божията воля. Добре, каквото и да направиш, това вече е стане. Ти нищо не можеш друго да направиш, освен ако приемеш Божията воля, Бог заради това, че я приемеш и я приемеш с отворено сърце и нормално, той ще ти компенсира по някакъв начин. Учителя казва, ако приемеш малкото зло и можеш да го приемеш дори с благодарност, голямото не иде. Ако приемеш малкото добро, ще дойде и голямото добро. Давам на един клошар, един хляб, купувам, аз не давам. И той, само един хляб ли бе, я влези тук. Той недоволен, иска, не знам кремвич ли искаше, какво искаше магазина от среща. И почва да не гладува, само това бе, вие не се научите, аз се погледнете и така нататък. Утре този човек или три дена ще стои абсолютно гладен. Защото ако му даме на филия хляб, той каза, благодаря ти от сърце, аз се нахраня с тази филия. Благодаря ти, Господи, че имам нещо на трапезата. Бог в следващия живот ще го направи милиардер, а в този живот няма да го остави гладен, докато е жив. Поне гладен, без послон и без дрех. Това е. Само заради това, защото умее да благодари за малко. В това също съм се убедил. Искам да изкореним егоизма и корисколюбието. Разберете. Това са остарели мисли, форми и така. Ако правим нещо, да го правим